да оставим на страна документите, книгите, проучванията и примерно ви срещне някой човек и ви попита, кой е Стоян Малчанков? Ей така на улицата, какво ще му кажете? Един от първите дейци на македонската организация, един от най-заслужените дейци. Какви са неговите заслуги? Ами, най-общо, не само той е един от тези, които заедно с сборните чети, значи 903 година, заедно с Серския окръг, заедно с Пиринския край, Гоце Делчевският, те заедно воюват срещу турците тогава в Пирин планина. Той е един от тези, които е ръководител, както пише Яворов, кандидат за околийски началник, такъв на четите, или пък сме няколко души. Единият е Яне Сандански, другият е самият Яворов, третият е старият воеводата Стоян Малчанков и още един-двама офицери, които. Той е един от тези, който заедно с Стоян Филипов организират 12-та година партизански взводове, така се наричали доброволните, които участват в Балканската война. Фактически аз направих си труда, когато излезнах няколко тома Македоно-Одренското опълчение и бях взела и тук може би около 2-3 седмици на отделни листове приписвах кои са, понеже те не са стематизирани, ами са, пише Иван, еди кой си, от еди кое си село, трябваше да търся. И когато стигна името, пиша село еди кой си в четата на партизански взвод на Стоян Малчанков. Другото е партизански взвод на Стоян Филипов. И после пък тия хора, които ги записах там от Македоно-Одренското опълчение, томовите, после пък, може би, цял месец си играх, за да мога да ги определя по селища. И се оказа, че около... Тъй като тук наследниците казват, че двата партизански взвода са били около 500 души. Първо той тръгва с 15 души. Единият от тях е брат му Костадин, другият е този на свещеника Костадин Бараков, баща му. Така, но те всички са от Скребатно. И постепенно вече ги приброих, че са 250 души и 140 и няколко ли бяха, по-малко са при Стоян Филипов. Но двата взвода заедно, двата партизански взвода заедно водят сражения и фактически са едни от първите, които влизат в Гоце Делчев и в Неврокоп тогава и го освобождават. И ето неговите заслуги са, че изобличава Яне Сандански. И това по-късно му косва и живота, според мен. Когато като областен управител, казах в Либяхово, гроба на Михаил Даев. Аз тези сведения ги бях посочила съм ги, но сега дали беше някакво списание и Линден, там нямах техника тогава и нямаше GSM, аз и сега нямам такъв ден, но там имаше точно гроба, как е разкопан, как Стоян Малчанков, другите наоколо са и виждат. И фактически той с положението на всичко, и съм намерила доказателства, Централният комитет на ВМР, на Сербския революционен окръг, когато издава, това го цитирам, издава смъртната присъда на Михаил Даев, преди това и на Борис Сарафов и Иван Гарванов. Те са застреляни, знаете, от Тодор Паница, Да. И съвсем други обяснения после дават, че за вестни... А това го бях намерила в един от вестниците, Макамбана ли беше, кой беше от онази епоха, след убийството на Михаил Даев, в което те дават погрешни сведения, че той си бил написал предсмъртното писмо, дали му собственото оръжие и той се застрелял. Да, обаче този Стоян Малчанков с
при разкопката и аутопсията, която там правят на место на лекари и други, личи рани, нали, които са по тялото, че са го изтезавали и така. И другото нещо, че той като народен представител, негова е заслугата, но както дъщеря му тази Димитрия ми беше казала, баща ми тръгва, те понеже са били заедно във Ветрен учители с Александър Стамболийски, оттам тяхното приятелство. И вече като министър-председател Стамболийски го е, му е казал, а Стоян Мълчанков е народен депутат, макар и от друга партия. И той му казал, какво искаш за вашия край? И той е казал, единствено железница. И така, добре, но ти трябва да организираш, но това не е само неговите дъщерята и да го казва. Трябва да... Имаше и снимка някъде, съм виждала в някои от тези, но нямаше тогава как да ги приснимам. Снимка, в която той е организирал населението да започне, нали, да се да копаят там път. И наистина, после, за да бъда по-убедителна за себе си, се бях обадила в град Септември, тъй като оттам тръгва теснолинейката, но тя стига до Добринище, нали, Стоян Мълчанков, да попитам дали е така. Бях чела и някъде и във вестници, че да, Стоян Мълчанков одобрен е първия проект за железница обаче, нали, чак до Неврокоп. Той отива с файтона за Народното събрание, в което трябва да се приеме вече окончателно и този проект, но по пътя е убит. Сина му е ранен в ухото, Иван, нали, Мълчанков, и на Пасков сина, който е следвал някъде в чужбина и се е върнал ваканцията. Затова и Леля Люба Бандева и племенницата Милка Василева казвах, тя специално Милка казваше, че не може да са някои вътрешни хора убийците на Стоян Мълчанков. Те не са го познавали, нали? Защото са питали и баща й, тя е била 14 или колко годишна, казва, Стоян Мълчанков ли е няколко пъти, него ли, той ли е, той е скочил от файтона и са го убили, нали, когато са стреляли. И, а вие какви сте? Ние сме, казва, пътници, отиваме в София. Той е имал наистина, заедно с Пасков, са имали цел Иван Мълчанков и жена му, годиница тогава, да следват в чужбина, нали, заедно с сина на Пасков, но са така убити. Та, се обадих тогава в Септември да питам, те казаха от 26-та година. Фактически и след, нали, убийството на Стамболийски е почнал този проект, но важно е, че той е прокарал първо тая идея, той е дал, но за съжаление, както и Димитрия ми беше казала, не можа да се осъществи, град Гоце Делчев остана без железница. Така че много са заслугите и такива хора не трябва да се забравят изобщо. Но, за съжаление... Кой според вас уби Яне Сандански? Не е нито Стоян Мълчанков, не е Стоян Филипов. Не, независимо, те затова не ги реабилитират толкова години, защото ги смятат само за интелектуалните убийци. Кой? Не знам. Защо? Вие знаете ли кой е убил? Няма начин. Аз затова казвам, те убийците не остават спомени. Не остават. А това, че този Антон от Оряхово, нали, който е сочен за убиец и на... Да, има някакви... Тук Кюлюмов пише за Петър Милевата чета. Обаче аз пак, когато разглеждах тези документи на ЦК на Серския революционен окръг, пак има разминаване.
Значи, от това, което Кюлюмов пише, и че Стоян Мълчанков и другите отиват да го убиват или са виновни за убийството на Милевата чета, защото не може Милевата чета, примерно, това го четах при Сониксън ли беше, този англичанин, на който е англичанин ли беше в четата на Петър Милев. Той е оставил спомени. И там има едно разминаване от един ден. Не може Централния комитет сърския на Яни Сандански да решава едно един ден след като четата е ликвидирана, примерно. Ето, след като четата на Милев е избита на 9 срещу 10 юли 1908 година, как на 8 юли окръжния комитет взема тези решения? Нали, това е даже преди да се изпратят хора, ето тук от решенията, да се ликвидират хората на изпращаните от Христо Матов чрез Мълчанков чети в Родопския район на Неврокопско околие, където минава един от главните канали на организацията към княжеството. И съвещанието на този Неврокопски околийски сбор, който районния войвода, който Сандански свиква, решава първо да се сформира сборна чета с задача да замине Родопите, да блокира района на селата Ковачевица и Скребътно, да накаже виновните, т.е. да накаже Стоян Мълчанков. Нали, че неговите хора минавали с четите си и те уж убивали. Това е една от причините, в която и в началото Манол Велев ми беше казал, на неговата съвест, на Стоян Мълчанков, лежат много убийства. Ама, кои са тези убийства? Аз никъде не съм видяла убийства. Нали, никъде, нито... То няма как... Никой специално Стоян Мълчанков не го обвинявал в такива. Само говори се в онзи край, нали, Благоевградския, че е един от интелектуалните убийци, подстрекатели. Ама докато за Стоян Филипов, за това го съдят, нали, Горно-Джумайския съд. Ма пак, те като показват от Тодор Александров документите, които са изпратени, и те са от българската армия, те служат към 15, коя беше, забравих. Нали, там. Еми, тук вече трябва да го намерим. Добре, да. Пак в едно изречение. Кой уби Стоян Мълчанков? Ами, специално казват, че Илия Тешовски. Аз и затова бях изпратила писмо в село Делчево до дъщеря му. И тя ми описа този случай, който тя ми описва в писмото. Две писма бях получила от нея. Само един момент да видя. От 10 и от 20 декември и 28 декември 1986 година. Димитрия Илия Тешовска. След като на две места засекох тогава, че едното леле Люба Бандева, като ми разказа, нали, случката, че в другото Васил Урдев ми разказа, ми писа в писмото, че е лежал в затвора с този, с Илия Тешовски, който там е показвал, се е хвалял с часовника на Стоян Мълчанков, и в него са намерили часовника и са го взели. Сега, истина ли е, не е ли това? Нали, истина е сигурно. И... Добре, да видим тези неща, които сте приготвили тук. Не, и за това исках да кажа, тя какво ми тя в това писмо, ама това е в другата част, и тя ми беше написала, ето, че да, баща е към сандънистите, нали, той е към сандънистите, и фактически това, което тя описва, че един ден, когато за физическите убийства на Сандански се считат Андон Войвода от Оряхово-Драмско, негови верни другари. И фактически той, за този същия Андон Качарков, ли как се, същия той е разстрелян без съд, заедно с Стоян Филипов и другите, след 9 септември, там октомври
4 срещу 5 и 44-та. И тя това, което веднъж баща ми закарал Сандански от Петрич до метрополията в Неврокоп, за да вземе пари за делото. И това минаване е станало във вид на скалъпена сватба. Имаше го в мера зарад мера, нали? И в други. Да, действителни случаи, но баща е бил... Сега тя самата ни пише. Моя баща беше жертва на любовна авантюра, пише тя. Няма как. Тя може би е била също малка. И бащата, какъвто и да е, няма да разкаже на дъщеря си, нали, тези убии, тези неща. Така че... Какво сте ни приготвили там, остане да видим, като снимки, като документи? Да, това си го намерих тук за Леля Люба, че е един от дарителите. То просто е седяло много време в музея и после ги бяха хвърлили някъде в някакви складове. Едва ги намерих преди 5-6 години. Ами тук искам да кажа този, който първи. Ето, това е сина на Петър Бараков, на този свещеника, който пръв ни е насочил към Стоян Мълчанков да проучваме. Нали? И това са, може би, ето първите момчета, с които тези, за които почнахме тази изследователска дейност. Ето тогава аз имахме и специално списание, списание Диалог единствено, което ето го и Стоян Мълчанков съм запазила, но няма оригинални неща. Нямам оригинални. То просто... Имах оригинални писма и работи, но аз си ги върнах. Ето това е тук за Стоян Мълчанков, тук за това. Ето тук с друг отряд, малко по-късно, 85-та вече, но с тях пак проучвахме. Нали, да, ето, той наистина, за да се убеда дали я той, реших, ето го, ставрофорен свещеник Петър Бараков. Ето това съм запазила, но това е пак от едно свидетелство за учителска правоспособност, в която наистина се вижда годината. То му е издадено от професор Димитър Шишманов, Иван Шишманов. Тогава министър на образованието. Ето министър на народното просвещение Иван Шишманов. И вярно с оригинала Неврокопски митрополит Иларион. Това е Настоян Мълчанков? Не, това е Настоян Мълчанков. Да. Лично. Нали. Стоян, ето, господин Мълчанков, Стоян от Скребътно, роден на 14 октомври 1873, източно православно вероисповедание, свършил гимназия, учителствал учебната 904 и 5 в Штърково. Татар Пазар Жешко се представи на държавен изпред пред установените комисия през 1905 година. С общ успех от устния и писмен изпит, добър. И не знам, практически или изпит среден. И му се издава учителско свидетелство за учителска правоспособност на 30 януари 1906 година в София е държал такива пред комисия. Само с това да завърша с една мисъл на Иван Михайлов. Не случайно той казва: аз не съм историк, аз съм създавал фактите, но не мога да ги тълкувам. Написал съм книгите си, фактите са там. И аз така, във всичките си книги обикновено представям фактите, без да влагам субективно отношение, и фактите най-добре говорят. И винаги, срещу истината не можеш да се опълчиш, нито можеш, когато доказваш с фактите, няма как, нали, който и да се опитва да я изопачи. И още една любима мисъл, която съм е сложила отзад на книгата, тук с тази чета, ето, се си мисля, че тук някъде, тук освен, че Яне Сандански, Яворов, е, само че е много лоша снимката.
нали, Стоян Филипов е тук и така. Мисля, че някъде е тук. Би трябвало да е в тези сборни чети и Стоян Мълчанков. Обаче не ми е посочен, но може би от е тук да е с този. Така че с тази мисъл на Иван Михайлов. Безверието може да направи роби свободните. И затова, а за да бъдем свободни хора, ние трябва да знаем. И да знаем, трябва да четем. И трябва да познаваме историята си, но не такава, каквато ни я представят, а такава, каквато е била. Нали? Има голяма разлика между това, което искат някой да ти я представят и това, което е било. И когато се знае обективната истина, човек винаги не може да бъде манипулиран, а вътрешно свободен човек. И затова се радвам, че с моя експедиционен отряд, пък и аз после продължих, нали, винаги, независимо мен, не ме интересуваше кой какво, нали, одобрява. Даже са ме наричали в училище на партийни събрания пред целия колектив, нали, анархистка. Защо? Защото другарката Риндова тогава, Зака Печето, беше казал, ма ние създавам, аз създавам дисциплина, тя руши. И затова съм анархистка. Това е 84-та, когато с моя експедиционен отряд започнахме да ги водя по окръжни национални състезания, цивилни. Нали си представяте, че в една казарма трябва да си с униформа. Ето и аз, ето, тук съм, кога е подполковник. Ето е. Доста смело е било това, което правите за времето. Да, между другото, аз съм първата, която проучих двете църкви, кварталните, в Татар Пазарджик, в Пазарджик. Не се ли притеснявахте, че може да имате неприятности с... Ами, не, началството. Не. То пък, защо смятате, че началството чете книги или се занимава? Същия този Зака Пече ми беше казал, тия буклуци, дето ги събираш, ще се чудим какво да ги правим. Нали? Защо хората си мислят, че да, когато си вътрешно свободен човек, когато знаеш, ти си над нещата. Нали? Над нещата. И затова единствено се притеснявах, когато някъде 82-а година първо ми публикуваха в Септемврийско знаме историите на двете църкви, които бях проучила, Свети Константин и Елена и Свети Архангел Михаил в Пазарджик. Но аз ги проучвах от историческа гледна точка. Нали? Трябва пак да историята каква е на църквата, но вътре какви документи намерих за освобождението, за руските войски, за скакалците, които са минали, такива приписки, които по страниците, за Петър Бонев и така нататък. И тогава ми ги бяха отпечатали в вестник Септемврийско знаме, но това бяха едни от първите ми публикации, понеже много факти, имаше много грешки допуснати. И аз същия тези два материала, ваканцията е била зимната, ги занесах в какъв беше този вестник на църквата, на патриаршията. И казах, аз съм, и тогава може да съм била старши лейтенант, не помня, викам, аз се притеснявам, защото той веднага ги видя, викам, а ние нямаме такива проучвания за храмове, така ми ги, аз си пиша църкви, но те във вестника, църковен вестник излезна като храмовете, нали, според тяхната терминология. И аз казвам, аз се притеснявам, защото съм, нали, да кажем, старши лейтенант или капитан, забравила съм, и да не ме уволнат нещо като. И той пък, това е било януари, и точно новия брой беше, знам, Ходжов беше главен редактор на този вестник и църковен, и отпред беше, на заглавната страница беше
един материал на Иван Михайлов. Той беше член на ЦК на БКП, не знам какъв, сигурно от някакви военни, забравила съм. И той вика, ма вижте неговия материал, той е историк и вика, ние с него почваме вестника. И така, когато излезе, може би, март месец в два поредни броя, те са ми някъде и шкафовете, излезе там и аз пак бях тръгнала на обед по проучване във Варуша към патриарша, към тази света, митрополията в Пазарджик. И точно отсреща, а там беше читалище Виденина, тогава тяхната библиотека градската нямаха, нали, тази съвременната, тя от 90-та ли, от коя година, Фурнаджия в голямата, то беше бившия им пионерски дом, там мисля, че взеха сега за библиотека след 90-та. И тогава един от старите журналисти, Тодор Генчев, ме видя и вика, Риндова, Риндова, ела. И аз седах там, той излизаше някъде от патриаршията, да я нарече, митрополията Пазарджишката, и ми каза и аз, вика, Бериндова, ти имаш поздрави от всички попови в окръга. Ма викам, как така? Ми вика, за този материал, тия две църкви, дето си проучила, викаме, как така от всички? Ами вика, на седми получават всички заплати, идват тук в митрополията. И вика, питат, коя е тая Риндова, бе, дето написа такива неща в Цариградски вестник. Но това смятам, че да, разностранни са, нали, интересите. Ето и за дядо Георги Йорданов има, ако ето аз ще ви я подаря тук в Пазарджишки родови хроники, значи вътре има и за Славейко Василев, който е, обвиняват го в това, че е предал на полковник, на капитан Харлаков, арестувания Александър Стамбулийски. Да, и е така са историите. Негова дъщеря е омъжена пък за най-големия комунист от Ветрен. Нали разбирате? И никога не съм се съобразявала, нали, какво се пише. Мен ме интересува, че тези хора, тези събития, но аз не съм търсила специално за Славейко Василев. Той ми е излезъл като, да, като член. Разбирам. Ами аз какво ви кажа? Слава Богу, че ви има, за да и хора като вас, които да пазят паметта на нацията. Накрая искам само да пожелаете нещо на нашите зрители, които ще гледат предаването. Да, да пожелаят от това, което казах, да вярват. Да вярват в себе си, да, в България, да обичат миналото на страната, да пазят своята родова памет. Много хора изобщо не се интересуват. И когато по-възрастните поколения починат, почнат ремонти и схвърлят всичко. Снимки, документи, изгарят ги. И досега виждаме такива, наскоро имаше за Левски и така нататък, изхвърлени материали. От читалища, което е още по-жалко, нали, от библиотеки. Така че това искам да пожелая, да помнят ирода си, да продължават, да вярват и въпреки трудният ни живот, да помнят, че сме за много кратко време на тази земя и трябва да оставим нещо, трябва да оставим някаква следа. Всеки би могъл да остави нещо за своите деца. Поне историята на това, което знае. В момента сте добре дошли. Намирате се в къщата на Македонския научен институт, който има филиал от 1993 година научно-информационен център и 7 години по-късно се преобразува научно-информационния център в филиал на Македонския научен институт, и на мене ми е драго, че ще кажем няколко думи за Стоян Малчанков, един от войводите на вътрешната Македоно-Одринска революционна организация, след това и на
участник в възстановяването на вътрешната македонска революционна организация. Аз съм писал за него в моята книга нещичко, но смятам, че и заслужава внимание ето това, което е направила колегата Бистра Риндова от Пловдив. И след тази книга аз не смятам, че той е от забравените дейци на ВМРО. Защото тя е събрала всичко каквото е най-същественото, най-главното, пунктуално в нейната книга «Забравени дейци на вътрешната македонска революционна организация». И това ще остане. Това е един паметник не само за него, и за всички негови съратници, които са участвали в борбите. Иначе за Стоян Мълчанков, ако трябва нещо да се каже, в което синтезира, което обобщава неговата фигура, спокойно можем да кажем, че той е класически пример на едно поколение, което дава своя жертвен дан в борбите за национално освобождение и обединение на българския народ. Защото той е само на 45 години, когато е убит. Роден е 1875 година в едно село Скребатно. И не прави разлика от другите негови съратници от това борческо поколение. Той е само 3 години след рождението на Гоце Делчев. Завършва Солунската българска гимназия, не тръгва по тази пътека, по която Гоце Делчев върви за военното училище. Той става учител в Неврокопско, в едно пазарчишко село. 903 година вече го виждаме като воевода на Чета. 903 година той участва в Илинденско-Преображенското въстание. Или въстанието, което избухва на 14 септември 1903 година, но той е част от тези илинденски битки. Това е въстание на вътрешната македонско-одринска революционна организация. След това следва заточение. 905 година той е осъден на смърт, но неговата присъда е заменена до животен затвор. Има амнистия, знаете, от Малотурската революция 1908 година той е амнистиран, но 909 година отново има проблем. Заедно с Стоян Филипов те са заточеници на остров Родос и на остров Митилин. И чак 1911 година, т.е. две заточения и две амнистии преживява. На вечерието на Балканската война, знаете, че ВМРО е поставена, така да се каже, в бойна готовност и е ръководител на доброволческа чета в тези битки 1912 година и участва в освобождаването на главния град, така да се каже, на Неврокопско, град на Неврокоп, и участва и в междусилническата война. Значи, неговия, така да се каже, жизнен път е белязан от острите борби, острите противоречия, които съществуват в македонското освободително движение. Може би от 903 година той влиза в конфликт с Яне Сандански, който е председател, ръководител на Серския революционен окръг. Това са добре известни истории, за които колегата Риндова е написала подробно, но те продължават, за голямо съжаление, и след като 10 август 1913 година, знаете, по Букурешкия мирен договор, първо в Струмица, след това в Петрич, тази част от новите земи става трайно от майка България. Присъединява се към Стара България, тези новите земи. Но старите противоречия, които са съществували между особните борби в македонското движение, избояват. Нали, той в чисто политически план е привърженик на Народната партия, която пък влиза в битка политическа с Демократическата партия, в която там пък са хората привърженици на Яне Сандански. Така се стига до 1919-20 година, когато вече мобилизираните комити и войводи стават част от гражданското цивилното население, но започват пак противоречия, свързани с възхваляване паметта на Яне Сандански и същевременно неговото заклеймяване. И за голямо съжаление на 45 години той е убит. Той е депутат от името на Народната партия в обикновеното народно събрание. Избран е сериозна фигура, уважавана фигура, въпреки че той не е от бежанците, но той е от тези, които, както се казва в ВМРО средите, местен, свестен и известен. Тъй като той е роден в Скребът. Скребът, но не е типично бежанско село. Той си влиза в състава на България, както целия регион. Но той е показателно за
възрожденските борби, възрожденските усилия. Изобщо в Неврокопския край той е уважавана фигура. Това е което в най-общен план може да се каже. За съжаление, това убийство вече нататък бележи други такива убийства. Убите и Симеон Молеров, който е набеден в убийството на който пряко се смята, че организира това убийство на Стоян Младчанков. Иван Стоянов Младчанков, офицер, има го на снимки, предполагам, че ще се покаже в филма, е също участник в вътрешната македонска революционна организация, в нейната спомагателна организация, която се създава 1922 година, която си поставя за цел да води битка и да осигурява тела в националното движение, което се оглавява от Централния комитет тогава на ВМРО. И така, дето се казва, и наследниците на Стоян Младчанков след Първата световна война. Те са на почетно уважение, но след Втората световна война, от есента на 1944 година, това е поколение, което е репресирано и страдало, така че заслужава внимание и уважение да бъдат възкресени, дето се казва визуално, историческия спомен за рода Мълчанкови, не само в книгата на колегата Бистра Риндова, а изобщо, тъй като поколенията се менят в рамките на тези 30 години, а и в перспектива е важно този спомен за нашето национално движение, за нашите национални борци да бъде възкресяван и истината за тях, крайна сметка, да доведе до научни представи, а пък да се надяваме, че научните представи ще формират и едно нормално, гражданско, патриотично родолюбие, което да носи смисъл, което да бъде елемент на едно активно гражданско поведение, тъй като това е важно не само за държавата, но и изобщо за нашата родина. В книгата на Бистра Риндова има една мисъл, понеже тя много съвестно, много добросъвестно е събрала всичко, каквото е написано, което е известно, публикувано за Стоян Младчанков. И там има една оценка на Лазар Томов, който е от едно село Годливо в Разложко. И той може би прави най-синтезираната, най-обобщената характеристика на Стоян Младчанков, защото той наистина е от това поколение, което независимо със своето убийство, той е останал в паметта на хората след неговото убийство, като един от, може би, последните представители на едно поколение, ама което целият му живот е борба. Аз казах, за две амнистии, за две присъди, заточения. Той на 45 години, от тези години, може би половината от годините, пряко са свързани с революционна дейност. И това е феноменално, защото 903 година имаме въстание. 11-12 година подготовката за Балканската война, самата Балканска война, 12-13 година, след това Първата световна война. Да не говорим за това време тежко след 1918 година, след пробива при Доброполе. И две години, 22 април 1920 година убит. Наистина можем да го причислиме към едно поколение, което жертвено с носители на такава революционна самопожертвователност, която я няма в такъв извисен и романтичен блян, както е в по-новото време. А пък да не говорим за след Втората световна война, когато младите наследници на ВМРО са репресирани. Аз затова нарекох едно време моята книга Обречено родолюбие. Но родолюбието никога не може да бъде обречено, когато намери своите носители. Нали, млади, ентусиазирани, да гледат напред. И това зависи от всички нас. Откъде сте? Благоевград. От Благоевград. Какво може да ни разкажете за този така напоследък забравен войвода Стоян Младчанков? Стоян Младчанков е от едно поколение български революционери в Македония, което трябваше да изживее най-трудния път на българското национално освободително движение, свързан с последните години от съществуването на Османската империя
и първите години на една освободена част от Македония, в лицето на, на принцка Македония. Това е един доста труден период, в който поколението си постави за цел активно да даде своя принос за българската национална кауза в Македония. И Мълчанков е един от хората, които по най-категоричен начин превърнаха това в мото на своя живот. Заради това нещо той, разбира се, си понесе всички онези трудности на живота. Но в крайна сметка поколението на героите от ВМРО, като Стоян Мълчанков, дадаха едно наследство, което надявам се да бъде извор за не само за гордост и за родолюбие в сегашното поколение, но и доказателство за това, че националните завети, националните интереси на всяка цена трябва да бъдат защитавани и човек трябва да бъде такъв, какъвто мисли, че може да бъде най-полезен за своя род. Какви опасности крие това, че ние забравяме такива хора като Мълчанков? Тези хора са част не само от една регионална история на един град или на едно селище, те са част от националната история и те са онази, макар и на пръв поглед миниатюра, но все пак онази брънка, която прави целия пъзъл на националната история. Така че всеки един подобен не толкова с нали, национална известност герой или политически дец е необходим да бъде изучаван и да се знае за него, защото така по-добре ние ще имаме един по-истински и поглед към нашето минало. Една от причините подобни личности да бъдат изучавани, популяризирани е, че тъй като техната активна деятелност е свързана с годините на вътрешната Македонска революционна организация, всеки опит за игнориране на тяхното дело, за изхвърляне от талбега на историята, при всички положения може да доведе до един удобен повод така начините колеги историци от Скопие да вземат тази личност и да го превърнат в национален герой на една съвсем нова, нали, създаваща се на антибългарска основа национална платформа, каквато е тази в Македония. Така че тези личности трябва да бъдат част от, и те са част от нашето историческо наследство, независимо от това какъв прочит се прави върху тяхното дело, те трябва да бъдат запазени като страна от българската национална история. Скъпи приятели, ето че финалът на днешното предаване дойде, но голямата изненада сме запазили за краят. Създадохме песен и клип за македонския двойвода Стоян Мълчанков. Една личност, която отдаде цялото си съществуване за това българите от Македония да се присъдат към майка България. Един човек, който вярваше, че българите заслужаваме да живеем по-добре, както и аз го вярвам. Аранжиментът на песента е на композиторът Иван Йосифов, прекрасното изпълнение на младите таланти Лидия и Бисера, заедно с оркестър Шевица. Текстът е мой. Желая ви приятно гледане. Бъдете горди, че сте българи. Бъдете живи, здрави, благословени. Нека Бог да ви пази. Честит празник! Thank you.